най-добрия микс от песни по радио Веселина. Поколение българи, отново заедно с вечната класика в жанра. Разберите в сърцата си с нашите незабравими песни за маса. Медиен партньор, телевизия, Планета Толк. Налегме ли така на лесото пи? Ако умра и я загина, по-бебо и че лиля. Аз съм креатив директор на строителни продукти Глобус. В последната кампания на новите латекси Глобус мисли в цветове се срещнах с смишленик от международна компания, който каза: идеята за латекси Глобус е прекрасна. Тя е различна, като нашата. Кажи ми повече за вашата, помолих аз тогава. И така се срещнахме. Това бяха първите разменени думи между двете компании на пресконференцията преди броени минути. Повече информация за съвместната кампания на Глобус и Фуджицу при образете дома и работното си място и за таблета Фуджицу стилистик M532, който всеки закупил латекс Глобус може да спечели в цялата търговска мрежа на сдружение Топливо. Докуснете. Интриганти, на тоя менеджер казах махай се, GSM оператор, аре махай се, папарак снима, бич махай се, казах мама. Мама, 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 мама,
само мене, мене пиш сега. Да съм сама, само тебе, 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 аз си прах. Буди нощта, нека, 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 си готов. Ще стига до нов, ще стига до нов. Казах махи се, че съм оператор А.